Сега ще поговорим малко за обработка на изключения, т.е. когато възникне грешка, какво правим, как ние да предизвикаме грешки с кода. Така, ще видим по exception. Класа exception, иерархията от exception и как се предизвиква грешка. И добри практики при използването на exception. Какво са exception-ите? Това е като цяло парадигма, една от петте основни принципа на обектно-ориентираното програмиране. За разлика от някои доста стари езици, например като C, където когато стане някакъв проблем или някаква грешка, обикновено методите връщат integer и в този integer записват код за грешка. И после в едни огромни таблици с кодове за грешки се гледа кой метод какво връща и според кода за грешка се предприема нещо. Всъщност така работят Windows API методите. Примерно ако извикаме някакъв метод, отвори ми файл, кажем на Windows-а, той ни връща като резултат едно, не съм отворил файла, две, някаква друга грешка, нула успешно и така нататък. Така, за да се опрости създаването на кода, са измислили така наречените exception. Има ги в Java-та, има ги в C-Sharp, в Delphi, доколкото разбрах, също има някаква подобна концепция, да. Така че модерните обектно-ориентирани езици ги поддържат. Така, как ги обработваме? Първо, потенциално всеки метод може да предизвика exception. Може да хвърли exception. За да обработваме кода, който предизвика exception-и, слагаме един try блок. Try блока изключва дума try и такъв контекст с кадрови скоби. И в него някакъв код, който искаме да изпълним безопасно. Изпълняваме този код и накрая слагаме отново ключова дума catch и в скоби казваме какъв точно, какво съобщение за грешка очакваме. Като съобщенията за грешка, за разлика от другите езици, не са кодове, а са типове данни. В случая some exception е тип данни, който наследява от класа exception. Така и тук вече, ако този exception прихванем, решаваме какво да правим с какъв код да изпълним, когато прихванем този exception. Тоест с конкретната грешка, как да я обработим. Може да кажем на потребителя, че е станала грешка, може да обработим грешката, може да хвърлим нова грешка, нали? Можем различни неща да направим. Така, като този catch блок може да бъде повтарен няколко пъти с различни типове exception-и, като правилото е, че първия тип, който си хареса CLR-а, докато изпълнява нашия код, това е блока код, който ще изпълни по-надолу. Ако тук идеята на това да има различни кетчове, можем да хванем конкретни грешки, а можем да работим и малко по-абстрактно и да работим с базови типове грешки. Например, security exception е базов тип грешка за неща свързани с липса на, примерно, нямаме права да отворим файл или някакви такива неща. И ако кажем, искам да хвана всички грешки, които са от тип security permission, ще хванем всички наследници на този клас и съответно, ако някой от този тип грешки възникне, така по-абстрактно разгледани, тогава ще се изпълни този код. Първия catch блок, който си хареса, такъв тип, нали, според възникналия exception, се изпълнява. Ето ви пример с int.parse. Знаем, че int.parse хвърля exception, когато по някакъв начин не може успешно да обработи символния низ и от него да създаде integer. В случая четем някакъв символен низ и го пускаме на int.parse. Ако кода се изпълни успешно, т.е. този метод не хвърли exception и този метод не хвърли exception, това нещо се изписва на конзолата, казва се, че сме ввели коректен int32 номер, т.е. число, и кода продължава след try catch блок. Ако обаче възникне някой от тези упоменати в catch грешки, например, възникне format exception, ако тук вместо число сме подали някаква глупост, или overflow exception, ако в стринга се намира някакво число, което е доста голямо, нали, не се събира в един integer, тогава се хвърля пък от този метод overflow exception и се изпълнява този код. Примерно казваме, че числото е прекалено голямо за int32. И ето примерче.
Ако exception е различен? Ако exception е различен, тогава и няма кой да го обработи по-нагоре, тогава конзолата ни го показва или ако имаме някакво десктоп приложение. Остава необработен. Да, остава необработен и скача на потребителя. Ето, пример. Така. Ако въведем едно, кода се изпълнява, казва ни числото едно. Ако въведем, примерно, нещо, което не е string, показваме на потребителя приятно съобщение за грешка, invalid integer number. Или ако въведем, примерно, някакво прекалено голямо число, което не се побира в един int, хващаме overflow exception, който казва the number is too big to fit in 32. Така, и ако не прихванем грешката, примерно в случая нещо друго напишем, тази грешка отива нагоре в иерархията и ако никой нагоре не обработи, тя стига до CLR, който вече решава какво да прави с нея. Какво прави с нея? Ако е web приложение, може да запише в логовете на Windows. Нали? Ако е десктоп приложение, може да изкочи един прозорец, нали? Който всъщност видяхте току-що и потребителя да го... ето това нещо, което праща директно грешката на Windows, има тук close program, debug и така нататък. И ако е конзолно приложение, го изписва и на конзолата, за да видим съответно неприхванати exception, че е от тип System Format Exception и някакво съобщение за грешка. Така. Класа System.Exception е базов клас. Това е нещо като... Това е всъщност най-базовия клас за всички exception. И всеки клас, който наследява от exception, директно или индиректно, всъщност се брои като тип данни, който може да бъде използван за грешка. Exceptionите в .NET са си обекти. Като такива, те могат да бъдат обработвани. Например, overflow exception тук, аз прихващам грешка от този тип. Но мога да кажа, искам да прихвана грешката и да й дам име X. Тогава аз мога да работя с променливата X и като променлива X, тя е от тип exception, overflow exception и си има информация. Например, мога да видя stack trace-а, мога да видя меседжа на грешката, нали, мога да изкарам това нещо на конзолата. В случая меседжа на грешката е valueless either too large or too small. Мога да изкарам stack trace-а, например, ако искам. Ето stack trace-а на кода, какво съм извикал, main метода, след това in.parse, след това system.number.parseInt32, което се извикал от този метод и така нататък. Имам достъп до променливата, т.е. вече разглеждам самата грешка като обект, като тип данни. Нали? И вече мога да си боравя с него. Там ако пише вместо overflow exception, пише само exception, ще хване абсолютно. Абсолютно всички exception ще хване, да. Ако напиша това, вече без значение каква грешка ще възникне. Примерно, дали това или нещо друго, ще обработи всяка грешка. System.exception и всички негови наследници, които са всички exception всъщност, ни предоставят достъп до няколко полета. Точка message, което е човешко описание на грешката, някакъв description на грешката. Stack trace, който ни дава информация за извиканите методи. Inner exception, който е вътрешната грешка. Ако имаме няколко натрупани грешки, обвити една в друга, с inner exception може да вземем вътрешната грешка, която е предизвикала тази, която получаваме. Как се обвиват? Ако искам да хвърля нова грешка нагоре, ние ще го видим това след малко, но правя си някакъв нов exception, давам му някакво съобщение за грешка, примерно, и мога да му сетна inner exception, да ми е примерно това, което съм получил. Да. Мисля, че може и като параметър да го... Да, ето. Като параметър можеш да го подадеш. Нали? Сменяш съобщението за грешка и даваш някакъв вътрешната грешка. И ако някой, примерно, ако това сега го сложа в друг метод, примерно, и тук кажа try
извиквайки я и отдолу catch, нали, и хвана пак всеки exception. Ако изпиша на конзолата съобщението на x, ще получа a. Ако изпиша x.innerException.message, ще получа вече истинското съобщение за, ето, съобщение за грешка. Това ми дава това, а това ми дава този exception, който си има message. А ако не съм подал message, т.е. ако не съм подал друг exception, ще получа null reference exception, т.е. ще опитам да бъркам в нещо, което си няма стойност и ето така и ще ми гръмне вече, защото никой не прихваща грешката, която тук се случва. А именно да... Едното A беше от това, което въведох. Нали, то ми иска да въведа нещо. А второто A беше това съобщение, което изписах. Тук, да. Така. Окей. Ето какво се намира като информация в един exception. Когато прихванем exception, може да... Примерно, както е в случая, може да изкараме информация за него, да видим какъв е стек трейса, да го обработваме, да го мятаме нагоре. Така, когато сме в дебъг режим, както съм в случая, ето така, няма да прихващам грешката. В случая, когато съм в дебъг режим, ще извикам просто A, и пусна кода, аз виждам пълната информация за грешката. Виждам в кой метод, в кой файл, нали, на кой ред е възникнала грешката. А ако мина в релиз режим и изпълня същия код, т.е. и махна дебъг символите, които имам в файла, например, ако дойдем тук, дойда в релиз, изтрия това PDB, в което всъщност се намира информацията за кое парче код къде точно се намира. Изтрия това, да кажем... Така, дам тук Shift, десен бутон, Open Command Prompt и стартирам Console Application 2. И се случи някаква грешка. Виждате, че тук вече липсват редовете, на която е възникнала, файла, в който е била грешката и така нататък. Ако върна този PDB файл, вече в него се намира дебъг информацията и ако стартирам Console Application 2, той вече знае кое къде се намира. Така че, ако, когато дебъгваме този файл, може да ни даде допълнителна информация за... Да, да, защото... защото така го прави. Така го прави. Релиз за това, което променя е всъщност да ти... Да, пуска ти оптимизацията на кода. Ето ти тук мога да разгледаш разликата. Това е дебъг, а това е релиз. Маха дебъг константите, които имаш прямо вътре в кода. Тоест, има едни, нали знаете, препроцесорни константи, има ги в Delphi. Може да кажете if debug и така нататък. Това го сетва на false, ако не си в дебъг режим. Това е едното, което променя. Второто, което променя е, че пуска оптимизацията на кода, която в някои ситуации се прави на по-хитър и наистина забързва кода. Така. И сменя папката, в която се получават изпълнимите файлове. Това нещото в делфито вътре в екзипто се слага това нещо. Ага. Тук винаги в този файл, ето, с файла, нали, грешката е такава. Тоест не можем да пратим релиз билда с дебъг. Точно така. Можеш да го пратиш с този файл. Ако имаш файла, знаеш, защото във файла е записано абсолютно всичко. Записани са къде си, са ти били файловете, когато си компилирал, на кой ред. И можеш да знаеш до точност къде е проблема. Без дебъг файла получаваш само това като стек трейс от потребителя. Така. Добре, да се върнем на... кода. Така, иерархията на ексепшените, за които говорихме, ето да кажем overflow exception от преди малко, който разгледахме, формат ексепшена. Като цяло, ексепшените, всички ексепшени наследяват от основния клас system.exception,
След това вече надолу по иерархията може да имаме System Exception, Null Reference, Format Exception, Arithmetic Exception. От Arithmetic Exception може да наследява Divide by Zero и Overflow и така нататък. Ако хвана в Try, в Catch ето това нещо, това автоматично ще хване всички негови наследници. Ако хвана Exception, се сеща, че хваща ми абсолютно всички негови наследници, което не се препоръчва, но ако искаме да хванем всички възможни грешки, тогава хващаме класа Exception. Така, ето няколко примерчета, типове грешки. Argument Exception се хвърля, когато подавате нещо, което не е валидно като аргумент на метод. Например, аргументът очаква да му подадете обект, вие му подавате null. И той ви казва Argument Exception. Или ако се опитате да достъпвате променлива, която си няма стойност, например, нейната стойност е null, тогава директно CLR-а ви хвърля Null Reference Exception. Out of Memory Exception може да възникне по всяко време. Това няма как да го предвидите, когато на машината, на която стартира вашия код, не достига памет. А се хвърля такъв Out of Memory Exception. Да. А Stack Overflow Exception пък се предизвика, когато имаме някаква безкрайна рекурсия или по някакъв начин, да, имаме препълване на стека. Така, прихващането на exception-и, казах ви try, пишете нещо, ако в този try възникне exception, в catch-а, съответно хващате типа exception, който искате. Така, хващайки arithmetic exception, хващаме и неговите наследници. И тук каква е грешката? Че не може да изпълните много следващо. Да, точно така. Пишейки само try catch, т.е. имайки try и след това catch exception, какъвто exception да възникне, ще изпълни този код. И това надолу става абсолютно излишно. Нали? Никога няма да се стигне, защото това ще ти хареса exception-а и ще го изпълни. Та, какво е правилото при писането на catch-ове? Първо най-частните, в иерархията тези, които са най-долу, първо те се опитват да хванат exception, ако те не успеят, вече по-общите, по-базовите и накрая вече може класа exception. Така. Можем да оставим catch клаузата празна. Тогава това е еквивалентно на това да хванем всеки тип exception. Като тук хващаме дори exception, които не са managed exception. Тоест, има ситуации, при които работейки, да кажем, с Windows китапите или с някакви външен код, може да възникнат ексепшени, които не са от .NET, примерно, някакви съобщения за грешка. И тогава при тях няма как да очакваме, че са от този тип. И тогава можем с try catch, по такъв с празен catch, да ги прихванем. Ти просто нямаш достъп до exception, не знаеш какво е възникнал. Да. И прихващаш тази грешка. Просто ще влезем там и... Да. И по някакъв начин ще реагираш, без да знаеш какъв точно exception. Обикновено, когато извикваме някакви неща от Windows-а, самия метод, после всъщност не метод, да има едно win32.getLastError, което ще ни върне последния error, който операционната система е била записала за извикания метод и това е начинът да разберем точната грешка каква е. Така че, try catch и тук казваш, ще ви изложи дали беше точно така, но нещо сорта на win32 и тук get last error code и get last error string. Ние ще трябва да ползвам нещо, което ползва нашия код, което е unsafe. Това е ако правиш pinvoke. Ако е ком... Моля? Зависи, ако вашия... Вие ще използвате ком, нали? Component Object Model най-вероятно. Да. По такъв начин са ви конструирани вашия код, смисъл на такива парченца. И ако го използвате това нещо, тогава предполагам, че има някакви по адекватни ексепшени, които може да хванете, които наследяват от ексепшен. Защото ком... като цяло, примерно Windows Forms, ако пишете, Windows Forms използва ком нещата на Windows. Нали, за да покажа тия бутони, това нещо идва от Windows. Не е нарисуван бутон, който ги има само в .NET. Напротив, имаш рапъри върху Windows-ките контроли. Реално.
Pinvoke е когато викаме примерно някакви методи от отворими файл, нали, на по-ниско ниво, директно в Windows. Така. Как създаваме exception, т.е. как ги хвърляме нагоре по веригата? С ключовата думичка troll. С ключовата думичка troll можем... Има няколко варианта всъщност. Един вариант е да създадем нов exception. Troll new exception, примерно. Или troll new arithmetic exception. Например, ето така можем да направим. И тук това е нормален обект, създаваме го, като създаваме инстанция от тип arithmetic exception и я хвърляме нагоре по веригата. И ако тук сложа try catch, получа arithmetic exception. Това е един начин. Втория начин е просто troll. Просто troll хвърля exception-а, който тук съм получил, x. Мога и да кажа troll и име на променлива, което е също еквивалентно на това да хвърля само с troll. Така мога да си направя exception. Примерно някакъв нещо е такова. И да го подам също като променлива на troll. Това също ще е валиден код, който ще се изпълни и ще се хвърля този exception тук. Това го разглеждате като обект, като променлива, дали ще го направите тук new-то или ще го имате вече направено, няма никакво значение. Така... Какво се случва, когато exception се хвърли? Програмата спира докъдето е стигнала и започва да се гледа кода нагоре, нагоре, нагоре до първия момент, в който имаме catch блок, който да обработи exception. Ако такъв код не се намери, програмата съвсем спира и CLR обработва тази грешка. Казах ви, в някои ситуации тя е логва в application лога на системата, ако е web приложение или я показва на потребителя, или можете да... настроите по някакъв друг начин да реагира програмата. Може да сложите един глобален try catch в main метода и ако възникне грешка да си я записвате в log файл, за да може после да я разглеждате. Така, ето ви пример за това как би работил един exception. Пускаме си програмата, CLR-а я почва да изпълнява, main метода вика първи метод, вика втори метод, вика там anti метод. Anti метод хвърля exception. Възниква някакъв проблем тук и той хвърля exception. Тогава започваме назад anti метод n-1, втория, първия да търсим някой, който да обработи конкретния тип exception. Първия, който се намери да обработи, и обработва. Ако той хвърли нов exception, той цикъл се повтаря. И ако никой не прихване, накрая се връщаме в main метода. Ако и той не я прихване, тогава връщаме обратно грешката на CLR-а. И вече той, да кажем, показва и това нещо или по някакъв друг начин реагира. Това нещо, как реагира CLR на exception и мисля, че може да бъде настройвано от настройките на CLR-а в машината. Така. И общо взето това е начина на работа на exception-ите. Ето ключовата думичка troll. Troll new argument exception, примерно, създава нов exception и го хвърля нагоре по веригата и може да сме прихванали exception и да хвърлим нов exception, който е по-конкретен, да кажем, за да може да уведомим този по-нагоре, че ни е подал невалидно число, да кажем в случая. Нали? Това, ние може да сме хванали формат exception, който идва от in.parse, обаче този, който извиква нашия метод, въобще не го интересува дали сме викали in.parse. Нали? За него не е важно, че е формат exception-а. За него е важно, че ни е подал невалиден аргумент, с което ние го уведомяваме, именно казвайки му argument exception и конкретизирайки, сменяйки грешката. Като разбира се, тук се подава и inner exception-а, ако той все пак иска да провери какво точно е предизвикало този argument exception. Така. Добре. Хвърляне на същия exception, или просто troll, или troll с името на exception-а, конкретния, който искаме да хвърлим. Така, ако сме направили catch без име на exception-а, понеже не ни трябва, troll, точка запита, върши същата работа. Така... Ето още един пример за
хвърляне на наш собствен exception, направили сме метода корен квадратен. И нашия метод, нали, като цяло няма корен квадратен от отрицателно число. И когато получим отрицателно число, хвърляме нов argument out of range exception. Например, за да уведомим някой, че range или стойността, която ни е подал, не е в range от стойности, които очакваме. И той прихваща това и казва на потребителя, примерно, въвел си невалидно число или по някакъв друг начин реагира. Така, как избираме правилния тип на грешка, която да хвърлят нашите методи? Това е много важно, особено за писане на качествен код. Argument exception хвърляме, когато нещо не е окей с параметрите, които получава нашия метод. Argument null exception хвърляме, когато някой ни е подал null, примерно в документацията или самия наш метод не иска или не очаква да получи null. Тогава хвърляме на argument null exception. Argument out of range exception, както преди малко имаме някакъв range от стойности и някои от тях са забранени, например минус число, отрицателно число в корен квадратен или някакъв друг лесно изборим тип, който стойността му е извън ренджа, който очакваме, тогава хвърляме това. Ако нито е argument null exception, нито е това, хвърляме по-общия argument exception, който също върши работа. Така, ако някой от методите, които сме писали, вече не е актуален, хвърляме not supported exception, т.е. deprecated методи, които някога са били са работили, но сега вече не ги поддържаме или предефинираме някакъв клас, предефинираме метод, който в нашия клас, конкретно наследник, не може да се използва, хвърляме такъв not supported exception. Когато създаваме нов клас и нови методи, и още не сме ги имплементирали, хвърляме not implemented exception, за да може, ако наш колега използва нашия код и получи този exception докато дебъгва, да види, че методът не е имплементиран и да дойде да ни каже, примерно, или да го имплементира той. преди малко, всъщност, когато имплементирахме някакъв интерфейс, също, ето тук iDisposable или iClonable, Visual Studio-то, нали, когато пише това, сам го слага, за да ни уведоми, когато някога стигнем до изискването на този метод, че не е имплементиран. Така, ако искаме да направим някакъв по-специфичен exception, което е препоръчително за някакъв конкретен тип грешка, можем да си декларираме собствен exception клас. Как става това? Примерно, трябва ни един клас, името му трябва да завършва на exception, заради качеството на кода, не защото иначе няма да се компилира. И примерно invalid number exception искам да си направя. Как го правя? Наследявам exception. Като клас, аз тук мога да добавя допълнителни свойства към exception. Например, мога да сложа един string с входните данни, които са ми дали, когато съм парсвал числото, например, и заради което казвам, че числото е невалидно. Наследявам от exception останалите неща. И какво мога да направя? Ако случайно хвана някакъв exception print.parse, мога да кажа така: throw new invalid number exception, примерно, и да кажа, че входните данни, от които съм опитал да касна да получа това число, са били S. Например. Така, да. И вече отдолу, ако този код, който вече ме извиква, също използва принципа за защитно програмиране, може да каже да хване всеки exception, което ще включи и моя, а може да бъде и по-конкретен, казвайки искам при невалидно число да каже на потребителя, примерно, invalid number, което ще се случи в този сценарий. Така можем да конкретизираме грешките. Примерно, при invalid number да хвърляме това. След това, по-надолу, да имаме някаква друга грешка, някакъв друг код, да хвърлим друга грешка и след това да прихванем другата грешка. Така разбираме точно какво се е получило в нашия код. Дали е невалидно число, дали нещо е грешка в изчисленията и така нататък, за да можем да обработим самото
самите грешки по-клубо. Така. И още нещо важно. Освен try catch, има и едни така наречени finally блокове, които след try catch, това са парчета код, които се изпълняват винаги. Без значение, има ли възникнал exception, няма ли възникнал exception, finally блоковете ни гарантират, че кода ще бъде след това изпълнен. Обикновено се ползва при някакви зачиствания, да кажем, или при други неща, които искаме да се случат, когато този код е минал или е предизвикал exception. Така, ето примера само с try и finally, как изглежда. Това нещо го закоментирам за малко. Тук ще напиша finally след try-а. Така, и тук, въпреки че ще възникне грешка, която и да обработя и да не обработя, това нещо винаги ще се изпълни. Примерно. Ето, възникна грешката, показа ми я на екрана, аз я клозах, но въпреки това, ето този ред finally се изпълни. Въпреки грешката, която имах тук. И че програмата ми прекъсна след това работа, това нещо мина. Така. Ето пример с try, catch и finally. Мога в кода да прихвана грешката или да има грешка, да няма грешка, finally-то винаги. Един въпрос. Всъщност finally се е изпълнено преди него, грешката се отработи. Да. Същото ще стане и тук. Аз ще въведа нещо. Грешката ще се обработи от catch-а. Обработи се, първо се репортне и finally-то беше най-отдолу на конзолата. Да, същото стана и тук. Грешката се обработи и finally-то е чак след това. А ако не възникне грешка, пак ще се изпълни finally-то. Въвеждам нещо коректно. Това ми казва, че съм въвел валидно число и finally-то пак се изпълнява, въпреки че това нещо не възниква тази грешка. Като нямаше... Ето. Не. Не, не. Не. Точно така. Ето тук. Ще се изпълни кода след файнали. Точно така, да. Е, сега ще го покажем и това. Ето тук имаме... Ето, изпълни се само файнали. Защото finally е код, който е регистриран да се изпълни след грешката и програмата естествено приключва работа, защото е възникнал exception в нея. А ако няма грешка, се изпълнява и finally-то, което е код, който е обещан да бъде изпълнен, и end кода, просто защото няма грешки и програмата си продължава нормалното изпълнение надолу. Защото може да направим exception без catch. Да гръмне. В смисъл? Да го видя там. А може ли сега? Е така. Добре. И да предизвикаме exception. Да. Добре. Finally-то го няма. Все още. Защо първо го пише? Тоест някой обработва exception-а. CLR обработва exception-а. Изписвайки го на конзолата, показвайки този диалог в прозорец на потребителя. Когато CLR е готов с ексепшена, а именно като затворя това, в случая... Да. Когато приключи с ексепшена CLR по някаква причина, той изкарва вече това finally накрая. Естествено, ако затворя програмата, както направих тук, ако кажа този хикс, finally-то няма да се изпълни, защото аз терминирам програмата, както се едно някой минал и е затворил. Така, тук по същия начин, тук обаче, ако прихвана грешка, това нещо ще се изпълни, нали? Защото прихващайки грешката, тя не стига до CLR-а, програмата ми не прекъсва и този ред също се изпълнява. Поради тази причина. Ето го. И finally и end code ги има в exception-а.
Може ли декларацията на нашата грешка да върнем? Те сме тук, може ли get set, че това го пропуснах? Да, това е... Не сме го учили още, защото е в класовете точно така, но накратко, това нещо е нещо като променлива. Може да го разгледаш като член данна, да. Като цяло е property и ти можеш да подмениш логиката при get и при set. Можеш да кажеш, може да си направиш една private променлива, която никой отвънка да не вижда. Примерно input date с малки букви. Която да има някаква стоеност или пък да няма. И тук вече в това property можеш да контролираш какво става, когато някой ти поиска данните. Да кажеш, примерно, върни му this.inputDate. Или върни му, примерно, error. Data по две. Property да. Също има като помеги. Не. Не. Да, аз видях, че има тази. Точно така, да. Подразбиране, когато имаш get точки и запетая, просто ти създава някаква вътрешна променлива, скрита от теб и ти я връща. Същото важи и за set. Set е логика, която се изпълнява, когато някой някъде каже, примерно, точка input data е равно на нещо. Това нещо го получаваш като value тук, като по такъв начин можеш да кажеш this.input data е равно на value, което ще ти даде потребителя. Като тук можеш да правиш интересни неща като валидация на данните. Нали? Да, можеш да кажеш. Окей. Да, ясно ви защо се ползват. Това всъщност в този случай. Това, което ти позволява C-Sharp е, че можеш да направиш string, input data, да не правиш вътрешна променлива, да оставиш get и set така. Неимплементирани. И компилатора ще направи някаква измислена променлива вътре с някакво странно име и ще работи тук с нея. Това е автоматично. Property. Ако оставим само get, никой не може да слага стоеност. Да. Другото, което можеш да правиш е private set, примерно. Тогава единствено твоя клас може да слага стоеност и отвънка само могат да я четат. И не знаят, че може да спиш. Може, да. Може само set. В такава ситуация, примерно, може да направиш и това. Private get и публичен set. Конкретен случай, знам само един, в който това нещо има смисъл, когато, например, пазиш пароли. Нали, когато сетваш паролата, може да имаш логика, хешираш паролата. И когато някой се опита да я гетне, ти няма да му дадеш, защото ще я правят. Нали, няма как да я възстановиш след като я хешираш. Това е някакъв сценарий да се използва, но абсолютно тези неща са валидни. Може сета да е internal, гета да е public и така нататък, всякакви други комбинации. Само текущото assembly, текущия DLL или конзолно приложение може да го използва. Всички класове вътре. Отвън е невидимо. А namespace върши ли? Не. Само за асемблито, да. Може да са различни namespace, ако е в рамките на същия DLL, той знае за този клас. Или... Ако е в същия namespace, различен DLL не важи. Не важи, не. На ниво асембли, на ниво DLL. Така. Добре, нещо дали има друго интересно. Това е за файналито, винаги гарантирано да се изпълни. Няколко добри практики при използването на ексепшени. Кетч блоковете, ви казах, трябва да започват от най-конкретния към по-общия тип, за да избегнем проблеми с изпускането на правилния ексепшен тип, който да хванем. Кетч блоковете е хубаво да хващат някакъв конкретен тип, а не да хващат ексепшен. Нали? Това в практиката, да ви кажа, хубаво е като съвет, но рядко се стига така, че да се направи, нали, да се изредат всички типове и да ги хванем. Но винаги се дава като съвет, че е добра практика да се прави. Обикновено като няма време, там хваща се някакъв ексепшен, обработва се и така. Никой не го хваща. Хваща се и се скрива. Да. Това е най-честото използване, между другото. Не е само при нас така. Да, да. Колегата са чудища. Въпреки, да... Аз ще го кажа като съвет, за да ми е чиста съвестта. Лоша практика е да се прави, но дори ние прихващаме просто някакви ексепшени и забравяме за тях. И ние сме хора. Да. Така. Колко често е разумно да се слага try catch? Ами в код, който очакваш да предизвика някаква грешка. В нормално извикване на методи ти не би трябвало да очакваш грешки.
понякога ти още докато девелопваш, получаваш, примерно, argument exception. Нали? Разбираш, че не викаш по правилен начин метода или not supported exception и така нататък. А, обаче, ако извикаш някакъв код, който когато става въпрос за данни, които получаваш от потребителя, когато работиш с файл, нали, всеки може да бръкне да промени нещо във файла и ти тогава имаш неочаквани сценарии. И тогава вече трябва да имаш try catch и да обработиш. Друго, когато работиш с файлове, да кажем, нали, ти отваряш файл, обаче може да очакваш, че файла го няма, може да очакваш, че файла... Точно така, да. Въпрос на... Когато не знаеш какво точно се случва, тогава правиш try catch. Може да ти е локнат файла, нали, да нямаш пермисии и трябва да си гарантираш. Ползваме Entity Framework. Там Exception как се обработват? Ами по същия начин. Обикновено... На ниво обекти ги... На ниво... Примерно, когато правиш конекция към базата, try catch, нали? Ако не стане конекцията, понеже сървъра е паднал или нещо друго се случило... Ако имаме някакъв обекти, ще предаваме данни към базата, пак в try catch кода... Точно така, да. Да, тя ще си има конкретен обект, примерно SQL Exception или нещо подобно. Нали? Такива обекти има в такива класове има в .NET, така че можеш да си я да прихванеш. Но като цяло, когато работиш с Link, много рядко бърка, т.е. никога не бърка заявките. Освен това, ти няма как да му вкараш някакви некоректни данни. Нали? Освен ако... Да, това може да се случи. Ако очаква... примерно с 16 символа, ти му дадеш string от 18, нали? Да. Тогава ти хвърля такива validation, anti-framework validation exception-и, които можеш да прихванеш. Но когато ползваш anti-framework, обикновено го правиш в някакво вебско приложение. И това вебско приложение, когато не хване exception, например, то как реагира? Не ти изкача един прозорец с exception на сървъра, нали? Това би било абсурдно. А показва една жълта страница на потребителя. Нали, като отвори уебската страница и му хвърли exception, тия yellow page of death. Да, се наричат и ти по такъв начин му изписва exception. Точко, значи exception се ползвате за енфорсване на правилата за ползване на разни общи. В смисъл това, че си дава и си паспи на това. То може да отработи, нали, но очаква, че резултат, който ще получиш, няма да е коректен за теб. Добре, аз съм ясно какво се ползва, но мисълта ми е правим едни рекурсивни процедури, които да се викат с една друга. Проблема ни е, че имаме 10 нива. На 10-то е потребителя, ако той е гръмно някъде на второто и не, че нямаме заложен механизъм да изкараме exception-а до потребителя. Да. Тоест, да, да. Точно така. Обикновено тези грешки се хващат development time. Тоест, ако му подадеш грешни аргументи, нали, ти пускаш да дебъгваш, получаваш exception, променеш ги. Например, ако аз сега напиша една програма, която извикам да кажем mat. Някакъв примерно корен квадратен от минус 2, нали? И аз си дебъгвам нещо и в един момент това ще го махнем и това ще го махнем и в един момент, нали, аз искам корен квадратен от минус 2 и то би трябвало, нали, да ми или защо не ми хвърля, но по принцип би трябвало да хвърля argument exception, за да разбера, че нещо не е станало както трябва. Защо корен квадратен от минус 2 ми връща стойност? Това е интересно. Not a number връща. Супер. Но по принцип, нали, докато девелопваш и разбереш, че примерно синус от минус 2 минус... Добре, явно можеш да намерим това. Да. Окей, да. Отвори му бил, да ти покажем как се дърваме. Добре. Така, по принцип е хубаво да си
да си гарантирате, че е някакъв механизъм, с който да уведомявате, че нещо не е наред. И този механизъм, това най-добра работа върши тези ексепшени. Когато работите с дадени класове, нали, и те получават някакви данни, ви обикновено си гарантирате състоянието на, вътре на данните, нали, консистентността и това, което очаквате. Тия гетери и сетери, когато получавате данни, валидирате и така нататък, хвърляте ексепшени и по този начин би трябвало да очаквате самия ви клас да има данните, които би трябвало да има, а не някакви от някой друг да ви слага. Да? Ако имам някакво работа по този начин, ако имам процедура, която очаква да получи обект, трябва ли да проверявам дали обектът е създаден? Дали не е null? Да. Ако твоя метод не може да реагира по друг начин и очаква да не е null, трябва да хвърлиш аргумент null exception. Тоест, това е метод, което без този обект не може да направи нищо. Тоест, задължително хвърляш exception тогава. Ако зависи от този обект и при null не можеш да реагираш, не можеш да върнеш 0 или нещо друго, тогава директно хвърляш exception. И когато твоя колега използва твоя клас, да, примерно, и му подаде null, моментално ще получи твоя exception. Дръско има така практика да проверя, ако е на връщата. Не, примерно, това пак се е логика, ако е много, да. Не прави по-усилено. Да, вариант, зависи от метода. Да, документацията какво пише, срещу ли са последа? Не, ако да направи тя грешка, иначе ще пък, що ми гръмна? Защото съм подавал, какво не трябва. По принцип, правилната реакция е наистина да гръмне, за да уведоми този, който те вика, че не си му подал коректни данни. Ако може пък метода по някакъв начин да реагира, примерно очаква стринг и трябва да ти върне колко му е дължината, ти му подадеш 0 и той ти върне 0, това е до някъде коректно поведение. Някъде горе долу е коректно. Вече както се разберете вътре, може да се разберете, че абсолютно всеки метод винаги ще връща, ще хвърля ексепшн, ако нещо не е окей. Нали? И тогава вече... може някой exception да не го хванете и потребителя да го получи. Добре. Друго съобщение, това вече го знаете. Съобщенията за грешка трябва да са достатъчно описателни. Съобщения като invalid argument или unexpected error не носят никаква информация на вашите колеги. Докато ако кажете, примерно, числото трябва да бъде винаги положително, когато правим корен квадратен, или големината трябва да между 1 и 15, невалидно състояние, първо извикайте метода initialize. Това са абсолютно валидни съобщения за грешки и носят описателна информация. Нали? Ако вашия колега извика, примерно, do метода първо, а е трябвало да инициализира, да кажем, класа си initialize, тогава, хвърляйки му той exception, той просто ще извика горе initialize, после do, нали, и ще разбере какъв е проблема. Така и вашия метод ще бъде по-коректен. Така. Друго, exception-ите, прекомерната им употреба, не че са бавни, но прекомерната им употреба може да окаже перформанс проблем. Това не означава, че ако използвате exception-и, програмата ви ще стане кой знае колко по-бавна. Но ако имаме try catch на всеки ред, нали, вече това е прекалено използване на ексепшени. При нормална работа на програмата не би трябвало да извиквате някакви ексепшени, да хвърляте някакви ексепшени. Могат да възникнат ексепшени по всяко време, без да можете да ги предвидите. Out of memory exception е такъв. Stack overflow exception също е такъв. Тогава вече трябва по някакъв начин да реагирате. Когато възникне out of memory exception, може да го прихванете, понеже, нали, все пак има някаква останала памет, която се пази служебна, за да може поне този exception да го получите. И можете тогава да реагирате и да кажете на потребителя с някакво по-приятно съобщение, нали, или затвори някакви програми и тогава натисни ОК и да продължите изпълнението на програмата, или по някакъв друг начин да му кажете, че не му е достатъчно паметта на компютъра, за да работи тази програма на него. Така че и това нещо може да бъде прихванато, въпреки че е по-странен exception. Точно му е достатъчно памет, един тетрис му е. Примерно, да, да поиграе. Да разширим малко за това, да не се хвърлят exception-ите, така. Мисля, че
Дали не е хубаво да направиш парс с int, примерно, на един случайен файл, просто да прави кешеш, което ми не нали? Да, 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 разбира се, разбира се. Благодариш, че са по-добре да валидираш данните. Точно така. Абсолютно вярно. Добре. Въпрос имате ли по ексепшените? Като цяло, да, това е концепцията. Ако един метод си свърши работата и всичко му е наред, трябва да върне стойността, която се очаква от него. Ако нещо непредвидено възникне, нали, изключително, се хвърля ексепшен, който казва какво точно е възникнало. Това е концепцията. Всички библиотеки, които ще ползвате в .NET, всички неща, които ще вземете на готово като код, хвърлят ексепшен. Ние би трябвало да очаквате, нали, някакъв ексепшен. Също така нещо полезно в Visual Studio-то, например, когато покажете някакъв метод от .NET фреймворка, тук, заедно с информацията за метода, параметрите и така нататък, имате списък с ексепшени, които може да очаквате. Например, format exception, argument null, input-output exception, нали, ако по някакъв начин нямате достъп до конзолата, това са грешки, които този метод хвърля. Това са неща, които кечва и после тролва? Това са неща, които тролва и можеш да очакваш от него да получиш като exception. Да. И тук са конкретните типове, нали, за да можеш да си при тоя да направиш едно, при тоя друго, при тоя трето и така нататък. Примерно, mat.sqrt очевидно не хвърля ексепшени, но не знам дали има метод, който хвърля тук. Явно всичко си минава и не го интересува. Да, not a number. Преди в .NET 2 ги нямаше. Ето тук. Ето един ексепшен. Можем да разделим 1 на 0. И в някакъв out, примерно, result, да запишем резултата. И това нещо хвърля divide by zero exception, като това нещо тук е, нали, дадено е като нещо, което може да очакваме от този метод. Така. В някои метод, че имаме throw, дешено ли да е интересен? Мисля, че не. Тези неща се описват горе в с атрибути, да. Сега за всеки случай да не те излъжа, ще го проверим. Но ето така. Без да пишем нищо и се опитваме да извикаме А. Не ми го показвам. Но горе в документацията мога да кажа да. Мога да кажа exception, примерно от тип invalid number exception и да кажа след това този, който извика моето A, ето, че invalid number exception е нещо, което може да възникне. Ако това го няма, няма как да знае. Тоест, би могъл да анализира кода, но не го прави. Как ще това с таговете? Това с таговете, три наклонени черти пишем върху метода. Ето така. Ако искаш долбиш, натискаш Enter, отваряш скобата и той почва ти ги подсказва вече. Да. В Java има един синтаксис на дефиницията на метода. Trolls е ли си какво? Има ли? Това означава, че ако има такъв exception, се очаква вътре, няма нужда да отен долбиш. Смисъл казваш, това да давам нагоре, мен не интересува. Аха. Ами тук няма такова. Да. Тук можеш да опишеш просто списъка с ексепшени, които ти ще хвърлиш. Нали? Пак можеш да излъжеш, можеш да пропуснеш, че, да кажеш, че ще хвърлиш ексепшен. В какъв смисъл? В смисъл, функцията, която викаш, се очаква, че ще даде ексепшен, ако някакъв обстоятелства. Не ти позволява да компилираш, ако не хендълниш това ексепшен. Не, няма такова ограничение, не можеш да направиш. В Java-та предполагам, че можеш, но тук не. Да, да. Да, което е хубаво, защото така те предпазва, нали? Ако нещо възникне,
Трябваше на джава да ми. Не е късно. Ти не си ли свитал? Ами ние пишем на Android, обаче много малко. В смисъл, специално нашия екип не се занимава с Android. Имаме екипи, които пишат на iOS, където пишат на Objective-C. Това не ви го пожелавам. И повечето пишат на C-Sharp. Ти казвам, походят с обинки и облечени в черно? Горе-долу, да. Там са доста големи мизерии в Objective-C-то. То е C, ама не е точно C, е C++, ама не е точно C++, там са едни странни символи, като синтаксис е доста гаден за свикване. Но изкарват доста пари, защото Apple пишат за iOS, Apple, нали, всичко има платено, всички софтуери, които са за iPhone, са ти с пари и изкарват добри пари, въпреки кубинките и мъчението, на което се подлагат, пишейки. Ние фактически имахме на един клей, може да заровихме с телефон. Добре, решете трета и четвърта задачка. В тях в едната трябва да отворите файл, до който нямате достъп. Намерете си такъв файл, за да ви хвърли exception и хванете exception-а за липса на права или за несъществуващ файл. И четвърта задача, намерете как да свалите картинка от интернет и хванете, примерно, ексепшените от сорта на картинката не може да бъде намерена, нямате връзка към интернет и такива неща, които могат да възникнат, когато работите с някакъв някакъв клас, който сваля файлове от интернет. Има един web client, може да ползвате, има HTTP request и така нататък, по много начини може да го направите, който си харесате него. Да, затова в Google си намерете един произволен. Идеята е просто да хванете всички възможни потенциални ексепшени, които ще възникнат в това нещо и това трябва да ви отнеме може би 15 минутки, след това продължаваме нататък по материала.